Маниаци. Започваме представянето на тази нова игра. RoboCraft се казва. Това е една ранна алфа на играта. Малко трудно се записва с нея, защото някои програми за запис ги изключва, но какво се прави с нея? Строят се разни машини, с които се воюва. Както виждате, това е почти първоначалния вид на машината, която са ми дали от играта, но трябва само да си сложа малко техники. Тук малко гърми отвънка, да не прави впечатление. Ето тук така ще сложа една такава работа. И тук ще кажа сега, че няма, не ми достига цепилото, но в процеса на играта ще ви разкажа малко какво правим. Играта, конструирате си машина с различни нива, в случая сме само първо ниво, напълно безплатна, и започваме да се бием, да си превземаме двете бази с роботите, като се стреляме един друг и се унищожаваме. Забавна игричка, строят се нещата, открива се едно, при победа дава така повечко ини токени, с които се откриват технологично по-нови нови модули, апгрейдват се. Естествено, още като гледам, тази карта е вържена за първ път, аз съм играл само на една-две карти. Виждате, тук съм аз, пускани играта. Картата, тръгваме, има много идиоти все още, всичко първи левел, втори левел, стрелят по свои, обръщат ги, обръщат се и става много неприятно в принцип. Така се стрелят, ще ви покажа. Целта е да повредиш максимално бързо противника и той да ти е повредил модулите, особено за движение, които и за стрелбата. Отгоре ги. Тръгваме да търсим още противници, много рядко срещам противници, не знам какво се случва. Опа, нещо се стреля. Има и... Опа! Отваряме стреля, някакъв. Това е някакъв брониран птич, който направо ни разкърти. Както и да е, вижте, той е с много бронирани такива купчета, този. Почти нищо не можеха да го направи. Вижте, това е типичната игра. Може идеи да се взима от всеки, който е тествал повече играта, аз имам само две битки. И се скатяли штукуица. То се е направо брониран, обаче са му щупили колела, нищо не прави вече. Тази игра, по принцип, колялата, да не си чука, да не може да се движи, но си като няма колела да се движи, стоиш на линия. Ока, този дето на обина, смърява го разкърпи, като му бъде от всякъде. Този път е... Случи... ето и летящ. Този, който не почна да настреля, така играта да се тихнава. Този самите му устройства за стрелба, пушките му се изпочупиха. Едва му трябва са комплект. Така. Снимаме няколко оцелени.
ето го. Тази глупост и аз се направих в началото много високо и като ти щупат някое колело и се обръщаш и нищо не правиш. Не трябва да се прави така. Ето това са едни много умни машини, ето повелихме. Ниски с бронирани такива неща и тазени колела. Тези бяха пример за добра игра. Двамата. Така. Унищожени сме. Унищожили сме 23 енемици пилта, някакви глупости. А, да, уния. Малко. Нищо. Ими последващата битка. Трябва да победим. Сега не можем да свършим записа без победа. Как така? Играта има също така и в Steam, който ползва Steam, може с Steam. Аз без. През самата игра става регистрация, която автоматично прехвърля на сайта с линките, регистрира само с имейл, никакви проблеми няма. Сега да видим дали ще убием някой. Интересна истината, с някои програми за запис играта още има конфликти и проблеми. Бях пуснал да запиша в началото и подробно представяне на всичко, но се оказа, че играта записа 5-6 секунди с програмите. И после спира. Сега дори не знам дали записва качествено, но ми омръзна да играя и да обяснявам 4-5 пъти едно и също. И затова не смея да тествам вече. Основно не стреля по начин, мисля, че по своя нищо не може да направиш. Може да го обърнеш, само да го блъскаш. Има едни супер глупаци, имаше направили си такива играчки, такива роботи. А, може да го бъде. Трети левел нещо съм направил, не знам какво и каквото и да знае. Някакво литро. Мол би. Уф, той е виж го какъв порав. Купил си мощна пушка. Още. С това, мисля да излезем тук. Стига сме спектирали, ексидиндаваме. Да на извади да видим и купите. А, ние не знаем дали печелим или не печелим, това няма да нам каже да. А, унищожени сме. Все още не знаем за кой да реч. Тъй не сме спектирали. Сега, нещо. А! Трети левел даде още такива рати слагаме. Добре, тук ще ми дадеш ли още едно? Нямаме достатъчно цепил. Уводи, уводи, като нямаме, нямаме голяма работа. За така. Я да имаме технологията, технологичните дървета. Ето виждате, някои са с такива по-бронирани. Тези са още повече, тези още. Сега да видим, ние имаме първи левел няколко такива. 4, дали можем да отворим някои. Ай тези. Ние имаме две такива. Така, тук. Можем ли да отваряме. А, тези, може да купим по-хубава пушка. Те три. Там, че иска 18. Ние имаме 4. Някакъв радар джамър.
CPU, какво иска, не знам какво иска. И така нататък. И не ми рада. Не знам. На нас не трябват някакви модерни пушки, а не беше с много модерна някаква. Но те струват с много токени. За съжаление, битката. Я да направим следващата битка. Тук гърми кораво. Няма да се притеснявате, викам. Я да видим следващия батъл. Тук някакви с първи клан. А, ти там тимови кланови. Какво ли не е? Тук има първи. Е, сега метнахме на Марс ми. Capture the base. Айде. Сектор 24. Нещо си е някаква тъпотия. Атака и няма да се разправим. Давай. Да ги мятаме. И предната игра може би бихме, но аз умрях. Олей! Гърми, трещи! Така, я да се видим къде сме. Оп, стой! Оп, малко ми е лаги на мене, защото в момента записвам по един много нестандартен начин и много товари компютъра. Ние с стандартни процедури, програмата е вашата пиксета, аз с кетчеринг на екрана, фулскрин, играта има някаква отметка, където да се маха фулскрина, но не я разрешава без фулскрин, поне аз не можах да пробвам. Но тя е, пак ви казвам, много ранна алфа. Така. Отиваме да видим, ще видим ли враг. Нещо враг не е в момента. Къде сме на данси, на това е враг. Браво. Това са наши, а я не знам. Те са трепат по между си, но аз нещо такова виждам. Ето да гледам. Не знам кой го убия, аз ли наши или? Къде са враговите? Аз врагови не виждам. Трябва някаква стрелба съм чува. Ай го сега го атакуваме, тук го рамваме и това е. Ай го технахме го покъде. Че се бе някакво чехкинч? Чехкинч? Ей сега ще се разкъде. Така на чехкинчка. Ой, друг. Нормально не работа. Умрехме! Бъдето, много крафта. Двоен турбо. Той е същия май, само че с две вече станал пушките. Модерни, бронирани. Всеки се сложил по някаква бронирана яка кора пушка, продал старите. Та така, толкова по въпроса с тази игра. За сега този първи епизод го приключваме. До нови срещи в следващите ни епизоди. Как го удари. Exit game. Така.